Голям е този, голям е, бе. Голям. Добре, дъни много е. Дъни ми, не е бърза, нагласи се аванса, защото ще го изтървеш. Нека да взима, той. И ще го отворим, какво да направя? Я знам, че ще има удари. Като си тръгна от коли. Не го отварям, за да имаме ден. Идва. Голям пак. Много голям. Не е много. Хубав е той. Командвай го да не оплетя плувки. Той дойде вече. Те тия дърпат повече от големи. Да, бе, Да, защото са по-бързи такива. Много голям. Бръкни още напред. Бръкни вече. Има чувство, че е много голям човек. Той е хубаво натисна, той не е малък, бе. Голям шаран, бе. Има 3-4 кила има. Като моето. Да, като твой да го изкара. Ето човека е. Най-добрия. Казах ли? Почна са пак. Коя ваица ти казах? Да. Да, я? Слушай, батко, е. Ето го. Красавец. Тумбалка. Много хубав. Турбалан пак. Турбаланче. Ето го майстърчето. Най-добре. Дигни ръката. Браво. Най-добре. Ето го оператора. Да. Паракало. Оператора. Аз снимам всеки кадър. Да. Няма пропуск. Няма пропуск при него. Айде, спирай. Най-добрият е и той. Фишинг.